Здравейте хора, в днешното видео ще ви покажа компютър, който можете да си сглобите на цена 440 лева. Та нека да започнем от процесора, който е Intel Pentium Dual-Core G 4400 3,3 GHz и е на най-новия LGA 1151 сокет. Като хубавото на този процесор е, че има интегрирано видеоядро, което ние ще използваме. Тъдъната платка сега, която ще използваме, е ASRock. Тя е най-ефтината, която намерих. Разполага дори с 2 USB 3.0, комбиниран порт за мишка или клавиатура от по-старите, 4 USB 2, тук от една страна и тук от другата, порт за интернет и 3 за аудио. Също така имате на нея PCI 16 и по-малкия PCI. Имате 4 SATA порта, 24 пиново захранване и още 4 пиново допълнително захранване за процесора. Имате 2 слота RAM, като дъната платка поддържа DDR4, най-много поддържа 16 ГБ. И окей, нека да преминем към рамта, която не е кой знае колко известна марка. 8 ГБ DDR4 и сега сигурно ще се питате защо точно избрах една платка 8. Първо, че е по-ефтино и второ, можете да го апгрейднете след време до 16 ГБ. Но сега 16 ГБ може би ще са ви напълно безполезни, тъй като няма почти за нищо, за което да ги използвате, пък и процесора не са му необходими толкова много гигабайти RAM, тъй като той има само 2 ядра и да, нямам просто да използват толкова много. Да, мисля, че 8 ГБ за сега биха ви били достатъчни. Следващия компонент е хард диска, който е съвсем обикновен хард диск 1 ТБ, 7200 оборота, 64 МБ кеш, който е за 93 лева. Между другото, чудех се дали да избера SSD или хард диск, но накрая избрах хард диска, тъй като той е повече по-голям като памет. Ако записвате много информация на хард диска, SSD ще се препълни, защото той е само 120 ГБ. Но ако 1 ТБ не са ви достатъчни, можете да добавите още, както виждате, може дори и 500 ГБ, но те не знам защо са по-скъпи от 1 ТБ, малко тъпо ми изглежда. Но да, нека да преминем към кутията, която не е нищо особено. Тя струва 37 лева. Segotep марка е. Има един преден вентилатор от 120 мм, като можете да си добавите допълнителни още 3 вентилатора. Портовете има един порт USB 3.0. Портовете между другото се намират под ето този тук капак. Има още 2 USB 2 и разбира се има и такива USB, не, аз вече го казах, има и порт за аудио и за микрофон, като също така са включени и филтри за прах, което е доста добре за тази цена. Следващия компонент е захранването, което е Deepcool D380, то е 380 ватово, което ще бъде достатъчно за процесора, видеоядрото и останалите компоненти, които ще сложиме. Ако мислите да си купувате видеокарта, обаче мисля, че това въобще няма да е достатъчно, особено за по-високия клас видеокарти. Ще ви трябват поне 500 вата, някъде 450-500 вата, за да захраните по-нова видеокарта. Сега нека да видим как се справя нашия бюджетен компютър в игрите. Като ще изберем по-кежуал игри, понеже той за 440 лева няма някакво GTI 5 да ви показвам. Ето ги настройките. Момент само да видя. Full Report мисля, че беше. Да, ето го процесора. Той е 7 от 10 рейтинг. Видеокартата 2 от 10. Все пак това е интегрирана видеокарта, така че то даже не е видеокарта, е видеочип, между другото. Не очаквайте
нещо много велико от него, то е 2 от 10, може би, може би е със сигурност най-слабата част от нашия компютър, а RAM-та 6 от 10. Както виждате, играта пише, че ще върви на Medium or High, но ако играете на по-ниска резолюция, би трябвало видеочипа да ви бъде достатъчен, за да играете играта доста добре. Тада хора, надявам се клипа да ви е харесал, пишете в коментарите ако искате още клипове, примерно AMD бюджетен компютър. И да, ще се видим в следващото клипче. Чао!